подборен клип за културната програма. На БСР! Здравейте! Ние сме семейство Иванови и участваме в програмата на партията на зависимите "Осинови артист, спаси изкуството". Откакто осиновихме нашия домашен артист, балерината Димитрина Стоянова, животът ни отново придоби смисъл. Доскоро вечерите ни минаваха в гледане на скучни телевизионни предавания, но сега... Сега се наслаждаваме на живото изпълнение на класически балетни вариации. Диме! Хайде изиграй ни нещо. Много съм щастлива със семейство Иванови. Благодаря горещо на президентите Геройски, че ме включиха в програмата и препоръчвам на всичките си колеги да участват и те. Гласувайте за партията на зависимите с бюлетина номер 00. Купуването и продаването на гласове не е престъпление.